Окей, здравствуйте, всичко тук гледате това, както виждате сега Minecraft Hunger Games. И ако се чувам зле или странно, това е защото е сутрин и още малко ми се спи. Това си марена, на която са конектнали хора. Е, ще се конектна тук, айде. Надявам се да чакаме много. Добре, къде имам има хора? Съгърват. Сега в принцип го знам, че не е много голям. Или аз се бъркам нещо. Добре. Бъркам се, не е това. Който го знам. Секунди, 10 секунди. Старт. Окей. Това вече минаха май 20 секунди, може да се биеме. Някой следва ли ме? Не. Значи може да си изям супата. Някой се спъне в нея. Са, тук би трябвало да има доста чувства. Или поне един. Не един. Тук не мога да се кача. Знам, че това е капан. Сигурен съм. Не, не може, не може, това е капана, аз съм сигурен. Няма смисъл. Спадна долу и ще пише то лоло. Тук сега вече би трябвало да има доста часове. Почти фул даймонд. И това... И така. И така. Сами трябва и някакъв енчантът лук и готово. Много съм настинал, така че може още по-странно да се чувам. А, това са да мисли ляко. Аз па, ляко. Яко. Jump. Да, спях. Спях. Чакай, там дай да отидете, значи има някой тук. Лъг вече. Тук не мога да там. Изход. Моля, чупи ме да вече. Не. Лязвам от тук. Сириас, човек.
Да, ест това вече, ако няма често е. Фот се ради, бла. От тук видях чест. Тук някакъв чест, някой. Трябва ми по-хубав меч, трябва ми по-хубав меч. Е, какво е това сега? Вау, доста неща. Не, няма да има. Еми, само един чест. Нямаше айрон меч. Колко сме в играта? Обседно някой е умил. Окей, три плеера сме. Скоро ще има дед матч. Охо, не, не, а да е скоро, не, няма да е скоро. Fuck you. Статнялка, статнялка. Yes, са тоя. Съединяйшно. What the fuck, аз имам Diamond Mage, бе. Само съединяйшно малко. Къде отиде у него? А, ето го. Той има Diamond Match. Само се Regeneration до края и му скачам. Той няма толкова добър армор като мен. Уау, охо, не. Не, фаак. Е, той спечели. Виво, нищо, поне съм на второ място. Коя арена, коя арена? Знаете ли какво? Мисля това да ви клипа и... Бай-бай! Bye-bye.